основата на пресконференцията на колегите преди малко и заради който текст твърдя, че хранилката на „Лукойл” се оказва много голяма. На нея има председатели на парламентарни групи, членове на кабинета и министри. Текста, който виждате пред вас, гласи в преходните и заключителните разпоредби, че от 31 октомври правителството трябва да започне да събира пари от „Лукойл” по близо 3 милиона лева на ден, 2,9 милиона лева на ден и да ги разпределя на хората по програма. Това са въпросните 73 стотинки. Ето тези текстове не искат колегите управляващи да приемат, защото тези текстове нарушават финансовия интерес на „Лукойл” и то с 3 милиона лева на ден. Ще ви прочета параграф 2, алинея 1. До 31 октомври 2023 година, това, уважаеми колеги, е вторник следващата седмица, Министерският съвет одобрява програми за финансова подкрепа, условията и реда за предоставяне на средствата за подкрепа, както и лицата, които имат право на подпомагане съгласно член 8, алинея 1 и 2. Това е текст от закона, който ние приехме януари месец, според който „Лукойл” трябваше да внася 70% от свръхпечалбата във фонда за енергийна сигурност. И от фонда за енергийна сигурност средствата трябва да се връщат на българските граждани, на тези, на всички нас, които плащаме по 3 лева и над 3 лева вече в, на бензиноколонката. Тези генерирани средства ще позволят връщането на 73 стотинки. Повтарям ви, законът е приет януари. Обнародване в брой 7 от тази година. И вече 10 месеца, два поредни кабинета, 5 месеца служебен кабинет, 5 месеца кабинет на промяната, не изпълняват закона.